Здравейте, хора! Не мислите ли, че вече е време за въпроси и предизвикателства епизод 3? Защото аз мисля, че така. Няма много да говоря, направо да започваме с клипа. Първото предизвикателство е от Mary M. И тя ми казва: изпий 3 супени лъжици оцет. Истината е, че аз много обичам оцет. И не съм седела даже лъжица, направо ще пия така. Много е... Оцет е много вкусен и полезен. Така ти разяжда вътрешностите заради този. Чудесно. Толкова много ми харесвам, че даже съм насълзих. Не за друго. Не риба, защото е много кисело. Просто много ми харесва и... Когато пия оцет, се чувствам жизнена. Сега ми толкова. Следващото предизвикателство идва от Любов Валентинова и ми казва: попитай някой момче следния въпрос. Добре, слушай, имам един въпрос към теб. Става ли да ми кажеш какъв е отговорът ти после? Без да затваряш. Така. Ако имаш два стола, на единия стол има пица, а на другия възбуден мъжки полов член, а ти трябва да седнеш на единия стол и да лапнеш това, което е на другия стол, на кой стол би предпочел да седнеш? Той ми затвори. Защо затвори? Трябваше ти време да помислиш. Добре, какъв е отговорът ти? Не знам, това е на живот и смърт. Следващото предизвикателство идва от Светомира Валентинова Василева и ми казва: да си напудриш лицето с брашно. Сега ще ви покажа как да се гримирате. Представете си, че това брашно е фондютен. Трябва да вземете малко и да почнете да... Нека ми ще ме убие. И да почнете да попивате леко, както правят истинските бюти влогърки. Тази коса ми пречи. Може да ви влезне в очите и в други места. Ма не се притесняйте, това е фондютен. Абе, знаете ли какво? По принцип момичетата не са толкова старателни. Затова просто гръбнете една шепа и... В мен, да знаете, брашното не е много вкусно, но това са подробности. И така вече е време за вашата първа среща. Следващото предизвикателство е от Илайла Динева и тя ми казва: звъни на рандом номер и говори с текст от песен. Няма да звъна на рандом номер, защото много се набутам, но ще звънна на една моя приятелка. Късно го разбрах. Как използвам бях. Сърцето в мене. Струхи любов. Залъгвах дълго време. А след това напук. Хей, момиче! Позната ми е твоята болка. Сори, това трябваше да ти изрецитирам тази песен. Знам, че тя е любима за това. Следващото предизвикателство е от Ива Танева: направи си тиксо селфи. Селфи! Първият въпрос е сигурно единствения от Марти Стоименова. Вече не мога да чета, съжалявам, ще ме извините. И тя ме пита: какво винаги те мотивира да снимаш клипове? Това ме мотивира винаги да снимам клипове. Като знам, че вие ще ми кажете някакви хубави неща и ще ме накарате да правя много яки и готини работи, от които не се излагам, ме мотивират да правя клипчета. Следващото предизвикателство е от името Цветанова и тя ме предизвиква: звъни на непознат номер и кажи: аз съм Али Раза, лошо ми е тази спире. Аз съм Али Раза. Лошо ми е. Дай ми аспирина. Що си
всички днес искате да ме убиете, не мога да разбира. Казвам, тя се мали зад, дай ми аспирина. Жалко. Добре, утре като Даскало се видим и носи. Добре. Айде. Що са варида с аспирин? Кристияна Танева, момичето, на което се обади преди малко, ме попита. Ако всички негри са кадрави, всички кадрави негри ли са? Кристияна, знам, че си падаш по негрите. Всеки знае. Мисъл, ако ме разбираш какво говоря. Но не. Ние на шопа ми казва, извика някой приятел, който си играе татаца на патетата, измий си косата в яйца и други глупости от един при твоя домашен любимец и го целуни. Разкажи на твоя клас как минава един твой учебен ден. Ами, всъщност, мисля да си разбие яйцето. Ама, се чудя. Ама какво пък? Било по-трудно да си щупиш яйце в главата. Ау! Не, втори опит няма да има. Алисия и ме пита колко годишна си. Алисия, ме ти кажа на 18, само като ме гледаш се, но съм на 5. Това беше хора за днес. Ако клипът ви хареса, дайте там зъб и ще се видим в следващия ми клип. А също така абонирайте се. Чао!